Към момента са в стабилно общо състояние. Локалните поражения са множество малки рани по тялото, които за сега поне считаме, че няма да застрашат по никакъв начин живота. Все още е твърде рано, разбира се, за пълен ангажимент, защото е възможно да се развият инфекции след подобни наранявания, множествени. Имаха и поражения на слуха, които са с тенденция да отзвучават. Една тема, която не знам редно ли аз да я разгласявам, просто твърдят, че някакъв предмет им е попаднал и при игра с тях се е случило. С този предмет се е случил взрив. Но повече не знам какви детайли, не мога да бъда полезен. Има пунктиформени, има и малки прорезни, но всички рани са малки, някои с малко по-големина, не повече от сантиметър. Попаднали множество чужди тела, просто са усеяни с малки проектили, малки стъкълца, малки песъчинки, предмети, не има там място. От тук нататък следва лечение на тези рани, наблюдение, разбира се, за да не се получат някакво осложнение и ако всичко върви нормално, надявам се, до няколко дни ще бъдат удобни.